Аре, снимай. Здравейте, хора. Здравейте, бе. Ние днес ще дадем така нареченото Bean Boozled Challenge. А сега да ви предупредим нещо. Не се препоръчва за деца под 6 години. Дай като ше. Клас. Без да гледаме. Давай. Синьо. Бебешки кърпички или суха паста? Дано е бебешките кърпи. Суха паста. Сухата паста, моля те. Дано е нещо хубаво. Амин, братко, моля те. Синьо. Суха паста или бебешки кърпички? Сухата паста. Знаете, утре пак ще направим такова, защото тук са много малко бомбонки. Да. По-малкото взехме, защото ги изядохме. Някой. Един ми прекрасна клипа. Да, един буклук. Айде, Марто. Да ви кажа, че в момента се намираме пред бараката на баба ми и така. Кучка храна или шоколадов пудинг. Дано е кучешката. Да ти стане гадно. Още сега, още тихо. Дано ми се падна сега на мене шоколадовия пудинг. Ма то па свърши майка му да изебу. Вече ги знаем, бебешки пелени или суха паста. Не попада. Пак синьо. Сухата паста. Пак синьо. Да го яме. Давай. На мене 2 пъти суха паста. Пелените са нали. Там какво беше? Суха паста. Факчо, точката е там, Рита. Виждате го зад мен отворя този синьот и голям. Аре, давай, бе. Така. Ама без да гледаш. Няма. Е така. Ето, нека да се вижда камерата. Алло? Ще бъркам без да гледам. Ама... Алоха. Майка му... Аре, просто набирай нещо. Ама, заклещих си пръстите. То е едно такова манечко пръстен. Бело. Какви са вкусовете? Кокос или бебешки кирпички? На кокоса, амин. Кокос? Кокоса е гаден на вкус. Да. Не ви развалено яйце. Или... Тути фрути. Тути фрути! Не тути фрути, ама е такова. Значи стой да го почета. Преди ми спадна такова развалено яйце. Нещо вкусно. Дано е гадното. Дано не е развалено яйце. Дано е гадното. Като гледам колко е жълто. Абе, не ти стане лошо. Между другото, след това ви препоръчвам вода, не опитвайте като нас, става гадно. Развалено яйце. Ще се жертвам за канала ни, иначе не бих го направил аз. Така... Знаеш колко гнусно е. Виж. Нещо ме полъза. С отвращение бъркам, ама ми се налага. Затова трябва да бъркам. Развалено яйце. Дано е нещо. Синьо. Но сигурно са бебешките пелени, аз ги минах вече сухата паста. Суха паста е пак. Мале. Какво ти е, Марти? Я го покажи на камерата. Тути фрути или... Горение. Не, нещо сок. Или гориш, ти даже ми смърдиш. Или праскова. Или праскова. И двата са добри, хубаво. Не знам, може. Тути фрути. Ама е гадно. Какво е? Тути фрути. Значи и хубавите бомбони не са им приятни. Остава жълто и зелено. Давай. Да. Жълто. Но то вече... Аре, майка ти. Не накланяй, ще изпада другата бомбона. И двете изпаднаха, затова... скоро, приятели, утре... Изядох аз хубавите, той изяда лошите. Дай 5. Дай 5, де. Ама не прави така, дай 5 мъжката. Така, абонирайте се за канала ми, дайте един лайк нагоре и гледайте другите. И гледайте другия епизод на клиповете. Ето, нищо празно няма, ние не лъжем. Ето. Boozled Bean Challenge. Но да знаете, че утре пак ще има това същото на по-пълни бомбони. И сега да предупредя по-малките, които ни гледат, както казахме. Отново повтаряме.
Тези бомбони се препоръчват за деца под 6 години. Стойте за секунда, един момент. Да, ще си го пиша долу. Ето. Така че ще видим, когато се видим. Чао. Скоро.